уважаеми дами и господа! Първо искам да благодаря на организаторите за възможността отново да бъда сред вас на този престижен форум, едно прекрасно място за обмен на идеи. За мен е истинско удоволствие да приветствам вас, представителите на българския бизнес, на нашите чуждестранни инвеститори, медии, обществени организации, посланници, приятели, хора със съществен принос за икономическото и обществено развитие на България. И много е важно при такива срещи да си отговорим и на въпроса каква е целта. А целта наистина е да се опитаме с общи усилия, диалог, дебатиране, да разберем отговорите на големия въпрос. Накъде и как ще се отправи българската икономика в настоящата година и изобщо за напред. Важен въпрос за всички вас, които се интересуват и каква ще бъде икономическата политика на българската държава. Защото предвидимостта е изключително важен фактор, когато говорим за успешен бизнес и инвестиции. Аз вярвам, че днес сте получили изчерпателен отговор от представителите на българското правителство, тъй като всички тези въпроси са в неговите прерогативи. Но аз искам преди всичко да ви благодаря за това, че в една много сложна, предизвикателна обстановка през цялата изминала година вие заедно с общи усилия успяхте да предвижите българската икономика напред. В една наистина трудна среда. Сега, ако ме питате за някакъв изолиран анализ за състоянието на българската икономика, за нейните перспективи, аз изобщо не се наем, защото такъв изолиран анализ е изключително трудна задача и още повече тя е трудно съществима и нямам такива амбиции, защото България е отворена икономика. Тя е част от европейското и глобално икономическо пространство и то в време на невиждани икономически, политически и социални промени в глобален план и то в една много сложна среда за сигурност. Така че вие наистина успяхте в тази среда да предвижите нашата икономика напред, за което ви благодаря. Аз продължавам да обикалям редовно и страната, срещам се с българския бизнес, посещавам различни предприятия и не мога да скрия своето задоволство от ръста, който бележи наистина българският бизнес. Разкриват се нови, все по-иновативни, високотехнологични предприятия, даващи висока добавена стойност. България става все по-индустриализирана държава. Развива се зелена и кръгова икономика. Това, което особено ме радва, имаме ръст в корпоративната социална отговорност и дуалното обучение, което е изцяло ваша заслуга на бизнеса като начин на мислене, като философия, като подход към проблемите и поглед в бъдещето. Най-вече инвестицията в човешкия капитал. Също така, много ме радва, когато отида в Тракия икономическа зона, бях два пъти през изминалата година и виждам, че тя наистина се утвърди като един регионален лидер и образец за модел на успешно сътрудничество между бизнес, местна власт, образование, държавни институции. И то лидер в именно кръгова и зелена икономика с внедряване на последните иновативни достижения на българската наука и технологии. Така че българският бизнес показа, че в една сложна обстановка може да бъде гъвкав и може да бъде адаптивен. Сега следващия въпрос, който вълнува всички ни, ами къде е държавата? Аз спомням, че миналата година на този форум ние дискутирахме за мястото и ролята на държавата в икономиката, до каква степен тя да бъде регулатор, до каква степен да бъде участник в тези процеси.
Наистина интересна година беше разделена на половина. Първата половина служебно правителство, втората половина редовно правителство. Аз мога да споделя някои неща за служебното правителство, понеже тогава пряко отговарях като институция, назначила това правителство. И мога да ви кажа, че то тръгна с летящ старт и нямаше никакъв друг избор, защото трябваше да решава заварени много кризи, цяла палитра от кризи. И именно това го мобилизира и не само това, а задачите, които стояха пред него. Най-вече овладяване на кризите, на инфлацията, на растящите цени, доходите, сигурността на гражданите и на държавата и най-вече задълбочаване на нашата европейска интеграция. И само за 10 месеца наистина се поставиха едни солидни основи за икономическо развитие. Няма да отивам в детайли, но в редица области, в енергетика, в свързаност, в овладяване на инфлацията, в европейска интеграция, принос за Шенген, за еврозоната, за ОИСР, за привличане на чуждестранни инвестиции. И наистина за миналата година имаме 3 милиарда и половина евро чуждестранни инвестиции. Сравнено с 2007 година, това е много по-надолу. Но за последните 15 години това е най-голямата като постижение, най-големите чуждестранни инвестиции в България. И това наистина не можем да не го отбележим като някакъв успех. Но защо го казвам това? Защото е много важно да има преемственост в политиката. И там, където има успех, той трябва да бъде развиван. Там, където имало дефицити, трябва да бъдат запълвани. Защото предизвикателствата в глобален план няма да намалят. Всички знаем какво ни очаква тази година. Европейски избори, национални избори в редица държави, избори за президент в САЩ, войната в Украина, новите кризи в Близки изток, нестихващото напрежение в Далечни изток. Така че ние трябва да търсим начин да се адаптираме в тази много голяма динамика. И ако погледнем къде стои България на този динамичен пейзаж, трябва да се даваме сметка преди всичко за предизвикателствата, които стоят пред нас. Всички ги изпитваме на гърба си, само мога да спомена най-важните, че и тази година, а няма да и само тази година, българската икономика продължава да бъде заложник на демографията. Тежки регионални, икономически, социални дисбаланси. Липса на свързаност вътре в страната и с нашите съседи. Качество на образованието и липса на достатъчно работна ръка. Огромна спънка пред инвестициите, пред разгръщането на икономическия потенциал на страната. България все още се нарежда на предпоследно място в Европейския съюз по внедряване на дигитализацията, иновациите в икономиката и в обществения живот. Все още сме най-енергоемката страна, но пък нямаме дългосрочна енергийна стратегия. И разбира се, много други проблеми. Много важно е, че имаме изоставане драстично в европейската интеграция, а оттам и като резултат драстично изоставане в конвергенцията на доходите. Това означава стандарта и качеството на живот на българските граждани. Но какви икономически стратегии можем да чертаем в тази ситуация? Най-важно е при всичко да имаме яснота в целите и приоритетите, които се поставяме. Напоследък политическото пространство е заето с говорене, че стратегическите национални цели са членството в Шенген, еврозоната и ОИСР. Трябва да бъдем много внимателни, защото това наистина са съблазнителни цели за всяко едно държавно ръководство, защото имат ясна дата на влизане и който по чието управление ние влезем, той вече се забожда една голяма политическа брошка. Но всеки, който се опита да постига тези цели
не на икономическия, а на политическия терен, според мен ще допусне грешка. Защото тяхното постигане няма да стане с срещи, така, външен туризъм, безкрайни преговори, а с устойчиви социални и икономически инструменти. За мен това наистина е национална, огромна, много отговорна задача. Но членството в Шенген, Еврозоната и ОИСР е преди всичко средство за постигане на най-важната цел. Българите да живеят сигурно и по-добре. Утре, отколкото днес. И ние можем да отидем и в детайли. Как ние се представяме и къде искаме да бъдем в европейското семейство по отношение на доходи, на ръст на икономиката, на образование, където отново сме на последно място. От това черта е една доста тревожна траектория за бъдещето. И ние трябва да вземем екстрени мерки, според мен, именно тук. Къде искаме да се видим на световната и европейска иновационна карта и на инвестиционната карта на Европа? Затова обаче трябва да имаме ясни измерители. Ако искаме страната ни да бъде по-добра, ние трябва да намерим такива показатели, които да позволяват обективно да измерим нашето състояние и тогава наистина да чертаем реалистични стратегии. Такива показатели могат да бъдат немалко, ако вземем глобалният индекс за корупция на Transparency International, световният индекс за свобода на медиите, условията за правене на бизнес, класация на Световната банка. Всеки един пункт нагоре или надолу в тези класации може да означава милиарди инвестиции. Плюс или минус за България. А защо ние да не се поставим за цел да влезем в топ 25 на тези класации? Аз съм убеден, че ако успеем да го постигнем, вниманието към България и доверието в България ще бъдат много по-големи и тогава наистина можем да се върнем на нивата на инвестиции от 2007-2008 и да ги задминем. Говори инвестиции не само отвън, говори инвестиции отвътре, защото аз помолих един кръг икономисти да направят анализи за характера на инвестициите вътре в България. Трябва да ви кажа, че структурата на инвестициите, които правят българите като граждани, като бизнес, трябва да има друга структура, ако искаме да имаме една много по-конкурентоспособна икономика. И ако искаме нашите инвестиции да не отиват само в строителство и да ни изтичат навън, защото България изнася капитали. Не казвам, че това е лошо, но ние трябва да се замислим защо България изнася капитали. И опираме до най-важният фактор – качеството на институциите. Защото именно институциите се ключат към конкурентоспособност и високо качество на живот. И те правят разликата между държавите, когато говорим за просперитет и изобщо за успех. Защото институциите могат да дадат независима съдебна система, свобода на медиите, свобода на бизнеса, защита на бизнеса и на собствеността и могат да направят средата на бизнеса за бизнеса наистина добра. И най-вече средата за развитие на всеки гражданин в тази страна да отговаря на неговите цели, стремежи и възможности. Затова това остава и най-голямата задача. Ние да се борим така, че да имаме качествени институции. Как виждам 2024 година, според мен това ще бъде година на адаптация на България и българската икономика към голямата геополитическа динамика и най-вече оползотворяване на нашите конкурентни предимства и възможности. А повярвайте ми, ние имаме страшно много области, в които имаме конкурентни предимства. Дали обаче ги оползотворяваме? Ще започна само с геополитическата ни локация и значимост. И то на фона, когато северният маршрут е блокиран заради войната в Украина и имаме експоненциално нарастване на трафика през България.
Говоря сухопътен и въздушен, да не забравяме. Той също е много важен и ни носи много приходи. И авторитет и влияние. Ами, можем да направим много повече. Ще се върна пак към служебното правителство и мога да дам следния пример. Само за 10 месеца по отношение на свързаност, енергийна, транспортна, дигитална, ние направихме така, че да завършим интерконектора с Гърция и да почнем и да завършим интерконектора с Сърбия. Направихме така, че с Гърция да имаме споразумение за ползване на техните терминали за втечнен газ и газопреносна мрежа, а съответно Гърция да ползва газохранилището в Чирен. С Турция, Боташ, пълен свободен достъп до 5 терминала за втечнен газ с общ капацитет 30 милиарда кубически метра. Един договор, колкото и да бъде обсъждан, той говори за нивото на амбиции. Дали ще бъдем само консуматори на газ или ще играем в региона като разпределител и като търговец на газ, който печели. Затова и инициирахме инициативата Solidarity Ring, обхващаща много страни от нашия регион. Това е изцяло българска инициатива. Президентът Алиев дойде тук лично да подпишем с министрите на тези държави, да ги изборявам Румъния, Словакия, Унгария, България, Турция, Австрия също чака за включване. Сокар откри свой офис в България. Единствено е в Източна Европа. Лукойл се регистрира в България. След знаете колко дълги години опериране. Три нови платна, три нови линии на капитан Андреево Капоколе за транспортна свързаност, нова лаборатория. Предложение, което е в Европейската комисия, иницииране на втора ЖП линия с Турция. Завършване най-сетне са толкова години на цялата бюрокрация по Дани обхват, която да отключи моста, третият мост с Румъния, на Дунав. Меморандум с Гърция за петролопровода Александрополис-Бургас. Готови меморандуми, още от служебното правителство, готови и за моста на Дунав и най-вече за съвместно управление на пристанищата в Северна Гърция. Още чакаме те да бъдат подписани. Надявам се да не чакаме още 8 месеца. Това са изключително важни въпроси, които се постигнах. И тази инерция, ако се продължи, това темпо, ако и се използват прекрасните отношения на най-високо политическо ниво с нашите съседи, с Гърция, с Румъния, с Турция, за стимулиране на свързаността по оста север-юг, да не говори и меморандума, който подготвихме в Европейската комисия за оптичния кабел между България и Грузия и така нататък. Ако всичко това се продължи с тези темпове, ние наистина ще бъдем реален фактор за целия регион, касаещ икономическа, транспортна, енергийна, дигитална свързаност и развитие. Използваме ли напълно възможностите като членове на Европейския съюз? Пак ще дам пример. Не че се връщам към служебното правителство, но планът за възстановяване и устойчивост. Всички закони бяха подготвени и за 2022 година първият транш се взе. Защити се и се взе. Защо за 2023 година не успяхме да вземем и втория и третия транш? И най-вече ние не знаем сега кога ще ги вземем и дали ще ги вземем в пълен обем. Защо не се говори за Repower EU, където към България може да дойде 1 милиард? Не виждам тази тема да се дискутира. Не само да се дискутира, трябва енергично да се работи по нея. Неоползотворяване на други възможности от членството ни в Европейския съюз. Нека се фокусираме вниманието ние как ще се впишем в стратегията на Европейския съюз за дългосрочна конкурентоспособност. Двата нови закона за индустрия с нулеви емисии и за критичните суровини. Мисля, че тук е силата на България, че ние сме на шесто място в Европа под добив на цветни метали, които са критично важни за електрическите автомобили. Че ние направихме и успяхме тази пролет, пак в предишното правителство, да станем част от Европейския алианс за батерии.
структурирахме икономическа зона Доброславски, специално за стратегическо развитие на автомобилната промишленост, където вече имаме натрупани ноу-хау, фирми, капитали, 11% от брутния вътрешен продукт, 70 000 работещи, 35 центъра R&D в тази индустрия. Тоест, ние имаме на лице една вече стабилна екосистема с всички необходими компоненти, така че стратегическият инвеститор, аз съм убеден, че ще се появи, но трябва наистина изключително усилена работа за неговото привличане. По отношение на НАТО, оползотворяваме ли участието си в Европейският фонд за отбрана? Нашата военна наука и отбранителна индустрия. Оползотворяваме ли членството си в иновационният акселератор Диана? При положение, че именно България през 2019 година на самита на НАТО в Лондон, ние предложихме създаването на такъв акселератор. Ние сме водещата сила. И трябва наистина да покажем, че можем да бъдем водещи вече с реални действия. Говорим ли изобщо за Black Sea Security Act? Това са инициатива на американското правителство, внесена е в Сената и тя ще има огромно значение за привличането на инвестиции, именно в свързаността. И ако се върна към НАТО, НАТО вече е като средство, с което да подобряваме военната мобилност, но тя винаги е с двойна роля. Всяка магистрала, тунел, мост, жп линия, тя служи и за икономиката, не само за военната мобилност. Оползотворяваме ли в пълна степен прекрасните природни дадености, които имаме? Богата земя, изключително благодатна за биоземеделие, за да решаваме въпросите на продоволствената сигурност. Голямо количество високопланински води. Та ние можем с павеци да станем център за съхраняване на енергия от ВЕИ за целия регион по най-екологично чистия и ефективен и ефикасен начин. И много такива примери, но там, според мен, където ние най-вече трябва да оползотворим нашите възможности, това е таланта на нашите млади хора. Ето това за мен е голямата задача. Знаете, нашите ученици и студенти неизменно са в призовите места на всички международни олимпиади по природни науки, а по лингвистика ние сме безспорен номер едно в света. Е, предизвикателството е как да трансформираме този невероятен капитал, който имаме, в иновативна икономика. Как нашите университети от образователни центрове да станат научно-изследователски центрове. Инсайт е само един добър начален пример. И аз мисля, че в скоро време ще го последваме от още такива инициативи, но темите са много. Аз ви благодаря, че ми дадохте възможност да споделя с вас някои свои виждания за това на къде и как ще се развива българската икономика, но това няма как да стане без вас, за което още веднъж ви благодаря. Thank you. Thank you. Please come and join me for a second. We don't have very much time, but a couple of very quick questions. One foreign policy, one domestic. Foreign policy, I gave a prediction this morning on Ukraine and how things would turn out there, but I would love to hear yours. I'd love to hear your sense of where you feel this conflict is going, what the prospects are for peace, what the pathway may be to peace, and perhaps what Bulgaria's role could be in bringing that about. I could say a very important topic. From the very outset of the conflict, I had said there is no military solution to this conflict. And it looks like I'm right. You know, the counteroffensive has stuck in the mud, in the trenches. It cost so far thousands, hundreds of thousands of lives. So far we have approached as a strategy using two instruments. Economic, imposing sanctions and supporting Ukraine, and military, supporting Ukraine by weapons, munitions, training and intelligence.
However, does it work so far? How many more people that do we need to realize that we need to launch finally the third instrument of our strategy, namely the diplomacy? If we consider human life and peace as a value, we must support the sites for negotiations. I do believe that diplomacy is the solution to this war. Is there a role for Bulgaria in bringing that about? Our role is like apart from NATO, from EU, but Bulgaria, Ukraine and the Russian Federation, we are Eastern Orthodox and Slavic countries. So Bulgaria could facilitate the dialogue, of course, in coordination with EU. Okay. What does peace look like? So after a negotiated diplomatic peace, perhaps with the help of Bulgarian mediation, what's the shape of Ukraine? Where do borders lie? What's the governance set up? It is very, very difficult question. You know, President of Poland, Andrzej Duda, very good friend of mine, he was asked about the same question couples of days ago. And Poland has been the strongest supporter of Ukraine all the time. And he said something like, it is enormously difficult to answer this question. It depends totally on the will of Ukrainian people. It depends on our will. Again, what is our value? If our value is human life, if our value is peace, if we don't want to see further political, social, economic tension in Europe, we must unite our efforts and we must push for negotiations. What will be the outcome? I cannot tell you, but the bad solution is if the outcome will come from the results on the battlefield. There's a great deal of concern around Europe, particularly countries close to Russia's borders, that any kind of settlement that gives Putin, Vladimir Putin, the sense of victory will encourage him to seek further conquests in the future. Do you buy that? Does that seem realistic to you? You know, to me, if you look carefully, what does Putin and Russia say? Mostly Medvedev. Putin doesn't speak so much about this, but this is the nuclear rhetoric. When Russia feels weak and pressed on the battlefield, they open immediately the nuclear card to compensate the conventional weakness. If they feel stronger on the battlefield conventionally, they forget about the nuclear card. So it speaks to me a lot. Recently, they don't discuss any nuclear threats and issues. Okay, let's turn to a couple of very brief domestic questions. Easy questions. Easy for you, maybe. Easy for me to ask. I like easy questions for me. You have talked about the catalogue of challenges that Bulgaria faces, the difficulties confronting this government, confronting the country. You've been very positive about it, but you have been very open about the wide range. What I wanted to ask you, we've got a fairly novel, unusual settlement in government at the moment in Bulgaria, power sharing between two parties that are quite distinct in their outlook. What do you expect of that government? What do you see emerging from it in terms of solving some of the challenges that you spoke of, in terms of its longevity even? Easy question. So it depends what are the priorities of the government and of the components of the parties inside the government. If all of them look towards solving the biggest challenges in front of us, if their primary goal is
Bulgaria and Bulgarian prosperity, I will be the biggest supporter of this government. However, if their primary goal is the well-being of the very party to take more power inside the government, that will be not a productive solution for our future. And the final question, another simple one. You're in the middle of your second term as president. You can't run for a third term. What happens afterwards? What are your political ambitions beyond this presidential term? So, I have 3 more years as a president. So you're saying I should come back and ask you in 2 years? It is a long, long political time. It's mm-hmm. like centuries. So I don't know, but I come from a world with very strong value system. I have been always in service of my country. I hope that I will continue doing this. Wonderful. Thank you very much indeed. Thank you. Ladies and gentlemen, President Radev. Thank you very much.